прави такива гадни. Добре, да ще го правим. Въпреки че той некъде рокна в панел. Гого, дай дето! Дето Боби, бе! Дето Боби! Дай да пробваме това път! Така, седни му! Добре, седни му и го мажи! Мажи си го полеко, седни му да има сцепление и полек. Така, дай! Опа! Там не е, бе. Това стана добре, бе. Нищо. Не му дава газ. Трябваше да му дадеш газ, сега пулса и само да го рапнеш. Гого, аз разбрах, че искаш да минеш по мъжкото, ма ти си избра някакво още по-мъжко, бе. Давай го избласи. Че взема райк. Браво!